хардишни приятели. Нека не забравяме, че помощта на Шила Прабхупада и на нашите ачарии можем да продължаваме да слушаме за заявленията на Рада и Кришна и техните велики предани. И така, живота на Локанат Госвами, бяхме сигнали до там, че когато чули, че Бог Чайтания тръгнал за Южна Индия, Бхагарава Госвами и Локанат Госвами също тръгнали, за да се срещнат с него, но това не било никак лесно. Казва се, че това било като хазарт да оцелиш Бог Чайтания в цяла Южна Индия. Това е било много трудно. Но преди да започнем, преди да продължим, нека да чуем една молитва от Вайшнава Дас, живял преди около 100 години. Това е молитва, която се нарича Обожание на Шри Гуру. Вечна слава на моя духовен учител, дърво на желанията на любовта към Бога, чието проявление е толкова удивително. С лунните лъчи на своето знание, той разпръсква дълбоката тъмнина на невежеството в моето сърце. Той е обител на божеството, на блаженството за очите ми. Виждайки тази паднала душа, той ми даде святите имена, за които всички копнеят, а аз дори не бях молил за тях. Аз съм паднал, безпомощен и интелигентността ми е объркана. Аз нямам дори капчица благочестие. Въпреки всичко, той ме обучаваше в съкровището на обожанието на Божествената двойка, Шри Шри Рада и Кришна във Вриндавана. Изливайки върху мен чиста према, дарена от Бог Чайтания, той изпълни всички мои желания. Въпреки това, аз непрекъснато ридая, защото така и не развих привързаност към неговите лотосови нозе. И така, не било лесно да срещнат Бог Чайтания. По това време нямало интернет, нямало факсове, нямало никаква информация. Бог Чайтания пътувал из Южна Индия в продължение на 5 или 6 години. И Локанат Госвами и Бхагарава Госвами, те не можели да го намерят. Те вече били Госвами, Бог Чайтания минал през Вриндавана също така и попитал, къде са Бхагарава и Локанат? Някакви садо са отвърнали. Ами те отидаха да те търсят преди няколко години. Скоро след като Бог Чайтания напуснал Вриндавана, Локанат и Бхагарава се завърнали и садос казали на тях. О, вие изпуснахте Бог Чайтания. Той току-що тръгна за Джагнат Пури. Те загубили съзнание и се сплекли на земята. След няколко дни във Вриндавана те решили да го настигнат, но по пътя Локанат Госвами имал сън. Бог Чайтания се появил като саняси и му дал ясна инструкция. Локанат, аз винаги се намирам с теб във Вриндавана. Върни се и никога не я напускай. Сутринта Локанат се събудил и казал на Бхагарава, връщаме се във Вриндавана. Какво? Защо? По пътя ще ти разкажа какво сънувах. Резултатът от инструкцията на Бог Чайтания бил изключителен. Той наистина им помогнал. Тишам сатата юктанам, тези, които не обожават с преданост, медитирайки върху трансценденталната ми форма, на тях аз им давам каквото им липсва и запазвам каквото имат, казва Кришна във Бхагавад Гита. Локанат Госвами винаги тъгувал, че няма лично общуване с Кришна. Той гопнял за божество. Шестимата Госвами имали божества. Кришна се е появил на всеки от тях. Адвайта Ачария имал Мадан Мохан и Годал на Санатан Госвами. Рупа Госвами имал Говинда Дев, Гопала Бата Госвами, Рада Раман. Те всички желаяли да обожават Кришна като божество, като святото име или като Шримад Бхагаватам. Един ден Локанат и Бхагарава се скитали из Кадираван. Там се намира известният баджан кутир на Локанат Госвами. Скитайки се из джунглата, пред тях се появил направо от нищото един брамана и той се обърнал към Локанат. Той поставил прекрасно божество в ръцете на Локанат. То било изключително красиво форма на Кришна, след което много бързо този брамана изчезнал. Бидейки трансцендентална личност, Локанат веднага разбрал, че това всъщност е Кришна. Кришна лично дал свое божество на Локанат. Кришна казва в Шримад Бхагаватам, аз съм напълно под контрола на моите предани. Всъщност,
аз въобще не съм независим, понеже моите предани са напълно лишени от материални желания, аз единствен обитавам в дълбините на сърцата им. Какво да говорим за моите предани? Дори преданите на моите предани са ми много скъпи. Богът изпълнил желанието на Локанат. И Локанат нарекал божеството Рада Винода. Винода означава удоволствие. Този, който доставя удоволствие на Шиматер Дарани, това е Кришна. Ако при вас дойде божество, трябва да се погрижите за него. Това било доста трудно в джунглата. Не забравяйте, че Локанат и Бугарба нямали дори сламен покрив над главата си. Те спели под дърветата. Затова Локанат го поставил на люлка на едно дърво. Той си направил торба и си я сложил на врата и поставил муртито вътре. И когато божеството искало да яде, той му предлагал най-добрата храна, която могъл да намери. Плодове, корени, горски зеленчуци. Той ги предлагал на Кришна. Най-важната съставка на предлагането на Локанат била неговата изключителна преданост. Патрам пушпам палам тоям йоме бакта праячхати. В Гита Кришна казва, ако някой ми предложи листо, цвете, плод или вода, аз ще приема. Това божество Рада Винод помогнало на Локанат да открие много места на забавленията на Кришна. Рада Винод говорил на Локанат, тук аз имах раса лила, а тук имах това забавление, в тази кунджа или в тази кунда. Така божеството разкрило на Локанат и Бугарба много места, защото няма по-добър водач от самия Бог, който знае най-добре къде са се случвали тия забавления. Така работата се ускорила много. Напомнете, че във Вриндавана има 60 милиарда святи места, но пък постепенно шестимата госвами дошли във Вриндавана и те много помогнали да се открият останалите святи места. След няколко години дошла най-страшната вест. Бог Чайтания и Бог Нитянанда напуснали този свят, за да продължат своите забавления в духовния. Адвайта напуснал, Гададар напуснал, Рамананда Рай напуснал, толкова много напуснали. Шестимата госвами все още присъствали на планетата, но раздялата била много силна и всички скърбели. Те дори не можели да вземат картали, за да започнат киртан. Когато киртана започвал, преданите веднага си спомнили за Бог Чайтания и започвали да плачат и не можели да продължат киртана. Няма много информация за този период, защото никой не искал да пише. Било много болезнено. Но знаем, че имало много установени предани, които знаели как да продължат мислите на Бог Чайтания. Джива Госвами започнал училище във Вриндавана. Рупа и Санатана също напуснали този свят и Локанат все още присъствал, бидейки над 100 годишен. В един момент само Джива Госвами останал, само и тогава се появили Нарутам, Шринивас и Шамананда. Те били добри приятели и се присъединили към училището на Джива Госвами. Джива Госвами знаел, че Нарутам трябва да получи посвещение, за да изпълни мисията на разпространението на учението на Бог Чайтания и на шестимата Госвами, да разпространи книгите на Госвамите в Бенгал. Посвещението дава тази духовна сила, за да се изпълни мисията. В началото, когато Нарутам дошъл в Вриндавана, той казал, че иска да получи посвещение от Локанат. Откъде знаел той? Бог Чайтания се бил появил в неговия сън и му заповядал да приеме посвещение от Локанат Госвами. Когато Нарутам дошъл в Вриндавана, Джива Госвами го завел при Локанат, но той отказал да го посвети. В своето смирение, въпреки че бил един от най-издигнатите духовни личности по това време, въпреки че бил първия Госвами в Вриндавана и открил толкова много святи места, Локанат бил дал обет да ни приема ученици. Джива Госвами казва на Локанат, Нарутам е син на могъщ цар. Той е принц, високо квалифицирана личност. Той е най-подходящата личност да проповядва в Бенгал. Ако не го посветиш, той няма да бъде упълномощен да извърши това служене. Локанат бил категоричен. Нарутам обаче измислил начин. Той проследявал духовния си учител, когато отивал по нужда и почиствал след него мястото. След известно време Локанат забелязал, че някой почиства мястото, където ходи по нужда. Някой върши това служене за мен.
Независимо, че народът му бил принц, издигнат предан, той проявявал истински качества на вайшнава, желанието му да отдава незначително служение на своя гуру. Преданият не смята служението по-висше или по-нише, всяко служение е специално. Един ден Локанат се скрил и видял Нарутам да почиства мястото. Локанат изскочил от своето скривалище и изненадал Нарутам. Ти, Нарутам, вършиш това. Защо го правиш? Мой господарю, аз върша това служене, за да те удовлетворя. Каква е истинската връзка между гуру и ученик? Служенето. Когато ученикът изразява своята благодарност, той служи на духовния учител. Това трогнало сърцето на Локанат. Той си спомнил, че също така сънува сън, в който Бог Чайтанья се появил пред него и му казал: «Ти трябва да приемеш един ученик в този живот». Въпреки че бил дал обет да не приема ученици, той знаел, че желанието на Бог Чайтанья е по-висше. Локанат казал на Нарутам: «На пълнолуние, на Пурнима, следващия месец, аз ще те приема за ученик. Предай това на Джива Госвами». Така Нарутам получил посвещение във възпяването на Юга Дарма, религията за епохата Кали Юга, възпяването на Хари Кришна Махамантра, Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Хари Рам, Хари Рам, Рам Рама, Харе Харе. По-късно Локанат завел Нарутам на осъмотено място и му предал езотеричното изкуство на преданата медитация, практикувана чрез повтарянето на Хари Кришна. След посвещението Нарутам попита Локанат Госвами: «Мой скъпи учителю, какво искаш да направя за теб? Аз ще бъда много удовлетворен, ако проповядваш. Благославям те да си успешен в мисията и да направиш Бог Чайтанья щастлив». Нарутам разбрал, че трябва да изпълни мисията, която и Джива Госвами му бил дал, да отнесе и разпространи книгите на Госвамите в Бенгал. Нарутам разбрал, че ще трябва да се раздели със своя гуру и това било много тежко за него. Нарутам помолил: «Но Гурудев, позволи ми да идвам да ти виждам от време на време». Локанат казал: «Не, мое момче, ти не трябва да идваш. Това е последния път, когато ме виждаш». Това бил сърцераздирателен отговор. Чувайки това, отчаяния Нарутам загубил съзнание. Когато се съвзел, той измил лотосовите нозе на Локанат Госвами със сълзите си. Нарутам напусна Вриндавана, изпълнявайки инструкциите на своите шикша и дикша гурус и така останал свързан с тях чрез служенето. След време Локанат Госвами напусна този свят. Тялото му било поставено в самади до храма Рада Гокулананда. Това било другото място, където Локанат извършва своят баджан и където получил божеството Рада Винот, а също там, където той дал посвещение на Нарутам. Години по-късно, когато Нарутам Дас напуснал този свят, неговото пушпа самади било поставено до самарито на Локанат Госвами. Ачарите казват: така учителя и ученика били едно отново. Нарутам възхвалява своя духовен учител Локанат Госвами в Партана, като казва: «О Локанат, о Гурудев, ако си удовлетворен от мен, моля те, дръж ме в послана на твоите лотосови нозе и хвърли върху мен милостивия си поглед. По твоята милост мога да постигна съвършенството на вътрешното удовлетворение и един ден да срещна Шри Чайтанья и Рада и Кришна. Ако не си милостив към мен, какво мога да направя? Моля те, изпълни моето желание. В трите свята на раждането и смъртта никой не се нуждае повече от твоята милост от мен. Моля те, дай ми своята милост и ми дай послана на твоите лотосови нозе. Ден и нощ аз пея за качествата на Рада и Кришна». Вътрешният стремеж на Нарутам към Шиши Рада и Кришна и Чайтанья Махапрабху може да бъде осъзнат само по твоята милост, мой скъпи учителю Локанат Госвами. Шила Нарутам Дас Такура ки джай. Шри Локанат Госвами ки джай. Шиши Рада Кришна ки джай. Чайтанья Махапрабху ки джай. Гаур Примананде. Хари Хари Хари.